И во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесни, утешли от души истини. И же везде си ся изпълняй, сокровище благих и жизни подателю, преди всели се в ни очисни от всякия скверни, спаси блаже души наша. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Святому Духу, нима и присно веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, чисти грехи наша, владико, прости беззаконие наш, свети и прости изцели немощни наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Святому Духу, нима и присно веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, на същия хляб дай ни днес. И прости нам дълговете ни, както ние прощаваме длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, избави ни от лукавия, защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже, след от Твоето име, името народни си, светието да възлавам ръка си върху ръбът и Давид, който се достои да прибеги към стото име, се запази под сон на крилете си. Отстрани от нея остатъка у нас, заблуда и да изпълни с вяра надежда Бог към Тебе, за да познае, че Ти си Бог истинен и роден Твой си Господ наш Христос, Светия Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди и да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и го седи в стаята на сърце, нека се прослави върху нещо от Твое име. И името на възлюбен Син Господа нашего Исус Христа, животворящия Ти Дух. Нека да очите винаги милостив гледа да книги очите, да чуят да му обикаме. Развесели го да даде на цветно всичко потомство, за да Те величае, като се покланя и слава великото и възвишените хвалебения и пречистения живота си. Защото Те възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу помолим се, Господи помилуй, Господи Савот Божий Израилев, който изцеляваш всяка болест, всяка немощ, милост упълни към рабът си Давид, потърси, издели, прогони от всички действия на дявола. За претенчество, ако ги изгони, очисти творението на Твоите ръце и като потребиш силното си действие, смари сатаната скоро под него и дай му да пожинат от нечисти му духове. Нямаме повече. И дай му да побеждава над него нечисти му духовете, получайки от Тебе милост да се удостои с безсмъртни и небес Твои тайни, и слава да отправи на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Владико, вечни Владико, Господи, който си сътворил човек по своя образ и подобие и си му дава възможност за живот вечен, после като отпадна чрез греха си го презрял. Аз си уредил, че до началото на Христа Твоего спасението на света. Сам Ти приеми в небесно си царство и това свое съзнанието избавиш робството на врага. Отвори, че на ума му за да се в нея просветен Евангелието привържи към защото светъл ангел, който да го избавя всеки замисъл на врага от лоши подешни лоши привидения. Изгони от него всеки лошен чисто, който е скрит с него сърцето му. И жени с него всяко окана чисто от скрит с него сърце го. Изгони от него всеки лошен чист дух, който е скрит с него сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на душен, всяко ресторубие. Дух на лъжа и всяка нечита, която свърши поначално от дявол и направи го разумно от Царството става Христа Твоего. Почтен член на църквата със съд осветен Син на светлята и Сеник на Царството Ти, да като преживее по запад, като запази печат на повредени овар, дрехна и изцапана, да получи блаженството на светите в Царството Ти по благодат, милосърдие и човеколюбие, на единородната си Син си благословен заедно с пресвети Бога и животворящ Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Сега аз ще питам, ти ще отговаряш. Всичко питам по 3 пъти. И ти ми отговаряш всеки път. Отричаш ли се от сатаната и всичките му дела, и всичките му ангели, и всичките му служение, и всичките му гордост. Отричам се. Един път само отговаряш. Отричаш ли се от сатаната и всичките му дела, и всичките му ангели, и всичките му служение, и всичките му гордост. Отричам се. Кажи го. Отричам се. Силно.
Сигурно да нищо не чука. Отричаш ли се от сатаната и всичките му дела, и от всичките му ангели, всичките му служение, всичките му гордост. Пак отричаш се. Айде. Силно. Кажи, отричам се. Той се притесни. Казвайте вместо Отричам него. се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Духни и плюни на него, прав на земята, така. Така. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам Съчетаваш ли се с Христа? се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавай се с Христа? Съчетавай се с Христа? Съчетавай се с Христа? И вярваш в Него, вярвам в Него, Вярвам в Него, като в Цар и Бог. като Цар и Бог. Добре, ето. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да са ли живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. В една света Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И поклоним му се, ето, ще поклоним се на Отца. Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, единосъщна и неразделна Троица. И Святаго Духа. Духа, Единосъщна и неразделна Троица. Благословен е Бог, който иска да спаси всички човеци и да достигне до познание на истината, сега и винаги и во веки веков. Амин. Во Јордане крещајошто ся Тебе, Господи, Троическо јави ся поклонение. Родителе, Бога свидетелствуваше Тебе, возлюблена го Тя Сина именуя, и Дух биде голубинен, известуваше словесе утвърждение. Явлей се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Само ще ви помоля да дойдете отсам, че там не се седи на тия двете стасилия. Тук седнете, има място. Святи безсребреници, чудотворци, Козмо и Дамияне, посетите немощи нашето, неприястето не дадите нам. Благословено Царство, Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно веки веков. Амин. С мир на Господа се помолим, Господи, помилуй. За мира свиши спасението на нашите души, за мира по целия свят, за благостта Божии църкви и за обедът на всички за този свят храми, за уния, които влизат в него с вяра, Божен страх Божий, за светейши бъж патриарх Даниил, за често пресвитера с диакон Христа, целият църквен при всички люде, за благочестиви Христови в наш народ, за воинство му, за да стане този, който се кръща в тази вода, недостоен за нетлението царство, за този, който пристъпи към от кръщен спасението му, за да се окажеш си на светата и на вечните блага, за да стане с разните участие в смъртта и възкресът на Христа, нашия Бог, за да може Той да запази облекото кръщен мрачен с духа чист, непрошен страшен на Христа, нашия Бог, за да бъде тази вода за него бавен на обновление за прощение греховете дреха на тление, за да чуе Господ Богословен наш, моли за бъде избавен Той ни от всяка скръб, няма беда и нужда. За да стъпи за нас, спаси, помилуй, запази Боже с Твоята благодат. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Пресветою, пречистою, преблагословеною, славна владич нашу Богородицу и присну Деву Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим Тебе, Господи. Така че, като напредва Божие слава чрез Него престол Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во век и веков. Амин. Така, дай се свеща на мама. И мога да се съблича детето. Може и горче да се събли. И кръстът да държи свещите. Той да не се притеснява. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Благословен си Господи Боже, Светъжител, извън на Божественост на правдата, който ние, що съм брак си на правда, светен, светлян, спасен, че свят народен Твой си и Бог наш. Сам Ти, благосъдни водици, целоподаримо печата и дара на святия всесилен поклонен Твой Дух, му се покланяме и причастен с то тяло драгоценна кръв на Христа Твоего, запази от Твоето освещение, утвърди в православната вяра, с която каза всичките му работи и че спасен страх пред Тебе, опаси душата му чиста и правда, тъй като Ти благогажда всеки дойде слово да стане син наследник на небесното и царство. Защото Ти си наш Бог, който ми спасен Тебе слава отправяме с единородния Твой Син и Светия Дух, сега и винаги и во век и веков. Амин. Добре, после имате ли гъщете да ги? Да, имаме нови, да. А ти не искаш ли като мъжете? Без гъщете? Да, по-добре ще за снимката, по-хубаво. Добре, нека се притеснява. Благословен Бог, който просвещава всеки човек, идеш на света сега и винаги во век и веков. Амин. Ето тук в средата застъпи. Благословен Бог, който просвещава всеки човек, идеш на света сега и винаги во век и веков. Амин. Благословен Бог, просвещава всеки човек, грядощо го в мире сега и присно во век и веков. Амин. Помазва се Божи трап Давид. Дигни го вички. Дигни го вички. Вселена радост в името на Отца и Сина и Святия Дух. За изцеление душата и тялото, за да носи кръстите последва, за да слуша вярата. Дай чешките. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Айде като свети цар Давид да бъдеш. Кръщава се Божи трап Давид в името на Отца. Стой справя. Добре ли водичката? Дигни главата са. Браво. Сега ми гледай към фотоапарата. Ето. Топло ли е много? Какво става? Влизате в очите. И Сина. Нищо и няма, ще да влиза в очите. Ти на море не си ли бил? И Светия Дух. Амин, амин. Готово. Чакай, дай очичките да ги извършиме. Готов си. Кръстницата да вземе кърпата. Чакай бе, спокойно бе. Готово, правихме ли очите? Добре, сега. Нали си мъж? Ама сега като ги търкаш с мокра ръка. Айде. Дръж ли го сега? Дръж ли го малко? Да може да го миропомажа. Браво, Давид, браво! На морето, като ходиш, влиза ли ти вода в очите? Напред гледай към камерата. Печат и дар на Светия Дух, печат дара Духа Святаго.
Печат дара Духа Святаго. Още малко. Печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго, печат и дар на Светия Дух, печат и дар на Светия Дух, печат и дар на Светия Дух. Амин, амин, амин. След малко да го слушате, да го объркате. Айде, слагайте. Освещава се това кръстно знамение, че потапя тази светена вода и будат на Светия Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Мир на всички, преклонят главици пред Господа, Тебе, Господи, Тебе, Господи, защото на Тебе подоба, защото на Тебе присъждаме спасяваш, на Тебе слава отправяме с безначалния Твой Отец и пресвети и Боги, животворящ Дух, сега и винаги, о веки веков. Амин. Оправдан си, просветен си, остен си умицата на Господа нашего Исуса Христа и Духа на нашия Бог. Ти се кръсти, Ти се прости, Ти се миропомаза, Ти се освети, Ти се уми. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, Господи Боже наш, който по своята благост си освети от пълнотата, ако повярваше в Тебе, благослови този Твой младенец. И нека се за главата благословените и както чрез пророка си да се благослови царя Давида. Благослови Твоят раб Давид чрез ръката на Ембречния, след чрез Светия Твой Дух. Защото достигне възраст и стаж, че седината отправи слава и да види родствените блага през всички на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Помилуй нас, Боже, по лице милости Твой, молим Ти се услиши и помилуй. Още се молим за Божия православен български народ с Христос от наше воинство. Още се молим за Тежи наш патриарх Даниил. Още молим за Божията рабин, Божият раб Давид и за неговата кръстница. Яко благи чукрубец Бог и си Тебе слава усилаем от Твой Сина и Святому Духу, нине и присно веки веков. Амин. Богати обнищаша и взелкаша, зискающи Господа, не лишася всякого блага. Богатите обедняха и ожадняха, а търсещите Господа няма да се лишат от никое благо. Правильно за тебе. Готов си, но не имаш. Готов си, айде. Скачай като среда. И тук го занимава. Ще се оправиш. Готово. Свеща му дайте. Якъв си хубав. Чисто нов. Я дигни ръката, покажи кръстчето. Да. Дигни я подобява. Дигни хубаво ръката. Да се види кръстчето. Браво. Едно време имахме пионерчета. Ти си готов за нещо. Чердаче, пионерче, всичките работи. Сега кръстницата хванете го за ръка. И на всяка страна ви покадяваме и се покланяме един към друг. 3 пъти ще обиколим около купела и маса.
Елици во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Елици во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся. Господ воме мир всем. Прокимен глас 6. Прокимен глас 3. Господ е моя свет, не мой спасен, кого ще се обоя. Господ е крепост на моя живот, кого ще се плаша. Премъдрост и спосланност е апостол Павел. Дори ми не да внимаваме, братя, всички ние, които се кръстих в Христа Исуса. В Неговата смърт се кръстихме и тъй ние се погребахме чрез кръщението в смъртта. Така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отцата и ние да ходим в обновен живот. Защото като сме срасти с плодът на смъртта му, то ще бъдем съучастни на възкресението, като знаем това, че ветхият наш човек е раснат с него, за да бъдем начинен греховното тяло, да не бъдем вече роби на греха. Защото който умрял, той се освободи от гряха. Ако пък сме умрели с Христа, вярваме, ще живеем с него. Знаете, че Христос веднъж възкръсна от мъртва вече не умира. Смъртта няма вече власт над него, колкото от това, че той умря веднъж за греха, а колкото от това, че живее за Бога. Тъй вие считате себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога Христа Исуса нашия Господ. Премъдрост прости, услышим света го Евангелие мир всем. От Йоанна, от Матея света го Евангелие четение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме в онова време за Исус в Иерусалим. В онова време един сете ученици отидеха в Галилея на планината, ето бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус да говори, им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете и научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършика на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Кое е за косата? Косичка. По-късичко, нали? Добре. Пострига се Божи трап Давид в името на Отца и Сина. Гледай в камерата, там малко така. Добре се ориентираш. Там гледай. И Светия Дух. Амин. Слава Тебе, Христе, Божие упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сина и Светому Духу, нине и присно веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И Живордан крестици изволят нашето ради спасение. Христос истина и Бог наш, молитва ни пречисти и пренепорочти Сива Матере. Светих славен се хвалних апостол, преподобних и полносните с наши сей светих. Помилуйте, спасет нас всяко благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, светих Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Ай, тук и свеща сега. И ваш не може да допълните. За много и благословени години, да ви жив и здрав малкият Давид и нека дости цар Давид да порасне, да бъде
вдъхновител и опора за всички, защото ето колко години са минали. Чакай. Свети цар Давид е живял 900 години преди Христос, а още четеме неговите псалми и не само още ги четеме, ами вдъхновяваме се, молим се чрез тях. Те са пророчески, в тях има части, които са писани за Христос. И както е бил силен пророк и праведник, така Давид се е случило така, че заобичал една жена, пратил мъжи на война, там го убили. Той се оженил за нея, но после пророк Натан отишъл при него и го изобличил. Той приел този укор не с родня, както ще го направим ние днешните хора, а разбрал грешката си и се покаял пред Бога за греха си и оставил също един от най-хубавите свои псалми, който го четеме на всички богослужения, 50-ти псалом. Помилуй ме, Боже, по великата си милост и по многото щедрост и изглади беззаконията. И така нататък. Има псалми, които всички ние християните трябва да сме ги чели и да ги знаем поне като съдържание, ако не наизуст. Също много важен псалом на свети цар Давид, псалом 90, който започва така: който живее под покрива на Всевишния и обитава под сянката на Всемогъщия. Този псалом се чете за закрила, за укрепване, при различни изкушения, но може би друг любим негов псалом е псалом номер 1 от Псалтира, който казва така: блажен е човек, който не отива в събранието на нечестивците и в сборището не седи и не ги изслуша, а в закона на Господа е неговата воля денем и нощем. Такъв ще бъде като маслина, а синовете му като маслини клонки около него ще принасят плод и той ще преуспее във всичко, що върши. Разбира се, перефразирам, не го знам наизуст, но псаломът е много хубав и е добре всички ние да се получаваме именно от Свещеното Писание и от вярата на тия свети, благочестиви мъже пророци, които са писали в тях. Нека Господ да му въздава сила, мъдрост и смелост, както знаете, свети цар Давид е победил и изполи на Голиат, без да се страхува, въпреки всички и се били оплашени от него. Той е излезъл срещу него само с една прашка, ударил го с камък в главата с прашката и когато той паднал в несвят, взел меча му и го посякал. Така и ти да не се боиш от враговете, се държиш за Бога, защото щом Бог е с нас, никой не е против нас. А вие, родителите и кръстниците, да възпитавате детето в благочестие. В тази дума са събрани всички добродетели и цялата църковност. А какво е благочестие вече? Да се научите вие самите и да учите да следва, да върви по Божите пътеки към небесното царство. Айде, цури се. Както ни остави и нашия Спасител този път към спасение. За много и благословени години. Дай сега свещичката на мама, да не я купиш. Тя си може за спомен. Вашата свещичка също ще си я вземете. И така, готови сме.